23 октомври 2011. Аз видях нашия блог, Кажи. вътре казват Не, тук е никакви номера. Тук е имената. Казва името момчето търси. Избори 2011. За президент, вице-президент, общински съветници и кметови. И към теб се обърна. Айде. Таман бяхме на избори. Ей, секция. Сега се блъскахте. Ако нещо няма да ходим, мога да се Айде. Колко са зелени са. – 23 октомври 2011 година. Ама аз много го хванах. Не си го хванал, то не се вижда на главната, ali е най-сърче. Деня на изборите. Я да съм. Приключихме с изборите. Къде бяха тук? Къде гласувахме тук? Там са списъците. Там на Румен терасата до антената горе. О, Стефчо. Да, тук тестираме. Здрасти. Че колко ни е край? Айде, край. Избори 2011.